Ние с вас, специално родителите, когато един ден си отидем, защото един ден ние ще си отидем, и освен апартаменти и коли или пари там, което оставяте, освен образованието, което сме платили на децата си и сме платили сватбите или не знам какво си, какво друго оставяме? Кое е другото, което оставяме? Приятели, с какво ще ни запомнят нас? Как ще запомнят този свят? Но как ще запомнят по-важно небесните регистри? Какво пише там? Ние живеем във време, когато всичко се записва. Банките пазят историята на нашите сметки. Лекарите пазят историята на нашето здраве. Интернет пази историята на нашите търсения. Вашия телефон пази историята на вашите обаждания, вашите разговори. Библията ви казва, че има и други книги. Божиите книги, които съхраняват всичко за мене. Какво пише там срещу твоето име? Какво пише там срещу моето име? Thank you.